Аз съм Дейвид Арабаджиев. Аз съм Антонио Томов. Ние сме СРВ Autodetailing. Компанията реално я измислихме миналата година. Беше всичко на базик. Занимаваме се с детайлинг на автомобили, почистване детайлно, полиране на фарове, полиране на кола, керамика, поставяне на защитно фолио на фарове, пране на седалки, под стелки, общо взето всичко с почистването. Реално с дигиталната агенция работим от миналата година. По едно време си мислих, че нещата няма въобще да го бъдат и те доста ни помогнаха като цяло. С реклами общо взето и да развием колкото се може бизнесът. Основно във Facebook и Google Ads. Бихме ви препоръчали на други хора, като нас. Детайлинг студиото се намира в град София, квартал Враждебна, улица 46. Екипът на Improve са доста големи професионалисти, като цяло и препоръчвам и на други да пробват като нас.